Така. Първите лъчи огряха и хората да почнаха да работят по градините. Тук виждаме лозите, които сме присаждали по миналата година, но виждаме, че се е впил един сезал и трябва да се отреже, иначе ще спре соко движението на лозицките. Милене с ножката трябва да се освободи, защото на много присъди така става, като забравяме, и тези присъди просто спрат сокодвижението и изсъхват овощието. Даже на другото, тук, дето сме присъдили, е хубаво да се охлаби тази връзка. А и другите. Те са тръгнали няколко много добре от присъдите. Може да се охлаби или го резни цялото, или го охлаби по някакъв начин. В далечината се вижда нашият пирин. Така че сещате се винаги да отрязвате превръзките, иначе се получават конфузии.